Ще покажа нещо и за мен то е символ на всичко в нашата държава. Тази касичка е дарение от едно дете с нощи. То е донесло цялата си касичка. И да, децата се учат на благотворителност. За мен тази касичка е символ на състоянието ни в момента. И на големия въпрос защо, по много въпроси, които всеки ден ни вълнуват, защо никога не стигат парите, които внасяме за здравните си осигуровки и трябва да се доплаща. И доплащането е в размери, които са абсолютно несъизмерими с доходите. Ако някой приеме, че това е нормално, нека да го обясни така, че всички да го приемем. Но аз не мисля, че има някой, който може да направи това. Не искам да имаме такива поводи за участие. Искам всичко това, което правим, да бъде израз на радостта, младостта, красотата, усмивките. Но това с нощи не разплака всичките. В тази касичка има стотинки. Както виждате, има стотинки. И тези стотинки детето си ги е събирало, за да си купи някой път таблет или нещо, което е искало да притежава, но то ги е дало с нощи на този благотворителен концерт, за който говорихме днес с Венелин Кръстев, концерта на ансамбъл Загорче. Тази касичка е символ на нашата надежда.